кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Ваня Мавродиева живее и работи в Италия от вече 12 години. Тя е успешен основател на малка компания за дизайн на пътувания в Италия. Сърцето ѝ обаче продължава да я тегли към родното място Сандански, където е завършила средно образование. Вчера вечерта тя гостува на профилирана гимназия Яне Сандански, на която е бивш възпитаник. Тя изнесе лекция на учениците от 11 и 12 клас, които тепърва ще поемат по пътя на живота и им даде ценни съвети за бъдещото им образование, кариера и им разказа повече за живота си в Италия. Аз съм бивш възпитаник на училището, завърших през 2006 година. След това учих в Нов български университет Руманистика с италиански език. И през 2010 се преместих в Италия, защото работих в международна верига хотели, които отвориха хотел през 2010 в Милано и ме преместиха съответно за един месец в Милано, но този месец стана малко по-дълъг, станаха вече 12 години. И тъй като за мен училището е изключително важна институция, реших да разкажа на учениците от 11 и 12 клас малко за страната, която вече за мен също е дом, Италия, да им разкажа малко подробности за културата, за традициите, за историята, географията, за да имат малко по-общ поглед върху страната, върху Бутуша, както я наричаме всички. Кои са темите, които ще засегнете? Вие сте приготвили презентация, по която ще така разкажете малко повече за самата страна. Да, темите, които сме засегнали, съм засегнала са география, история, традиции, култура, гастрономия и българите в Италия, тъй като има и български имена, които са прославили нашата страна в Италия. И считам, че е редно и тях да ги споменем, за да може и учениците да знаят, че и българите са... че има българско присъствие в Италия. Това е един вид обмяна на опит между един бивш ученик и настоящи ученици, които са така поставени пред едно важно изпитание да поемат след няколко години по пътя на живота, да изберат какво искат да учат. Колко важно беше за вас това да присъствате днес тук, да говорите пред учениците и най-вече така да им дадете някакви ценни и полезни съвети? Ами да, надявам се тази лекция да е като стимул за тях, да могат да задълбочат италиански като език и като култура и като традиция. Италиански със сигурност не е един от най-изучаваните езици в училищата, българските като цяло, но се надявам да им даде някакъв стимул да могат да продължат да научават все повече за Италия, да се вълнуват все повече от италианската култура, от италианските традиции и защо не някой ден да дойдат и в Италия, било като туристи или пък да поемат своя път и като университет, разбира се, защото в Италия също има университети, където да учат. Не се знае, никога не се знае ето. Ваня Мавродиева бе приветствана от ръководството на гимназията и учениците, които с интерес изслушаха разказите и за Италия и любопитната информация, която им беше подготвила. Пред учениците Ваня Мавродиева сподели, че никак не й е било лесно в началото на своето установяване в чужда държава, но когато имаш цели, трябва да се стремиш да ги сбъдваш. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.